говорим сега вече за Голока в последната част на интервюто с тебе. Какво е, защо е Голока? Ме е много интересно. С кого, къде, как стартира тази идея? Голока, това е марка за дрехи, движение, по-скоро движение, да. Това събрахме се с Насимо, Настера. Този, който се занимава с графити, рисувал, някак да не го знае. Той е един от пионерите в България. А, според мен всеки, който се занимава с хип-хоп, трябва да знае кой е цяло, Настера. Да, и до там ще я да стигне хип-хоп. Той е голям талант, голям творец. И запознахме се с него и просто от дума на дума стигаме до това, че искаме да помагаме на останалите, да се движим напред, да вършим позитивни действия и да даваме позитивен пример на всички останали, защото да учиш някого на нещо, което той още не иска или не е разбрал, е много трудно. Тоест, насила не можеш да вземеш. Насила можеш да вземеш, но не можеш да дадеш. Та идеята беше да покажем нещо, чрез което да възбудим умовете на хората, да ги тласнем към нещо позитивно. И така се роди Голока. Голока всъщност идва от ведите, древните ведически знания и текстове. Голока е планетата на любовта, на изобилието и на щастието като цяло. Това е божествената планета, така да го кажем. И всъщност ние смятаме, че Земята също може да бъде точно такава планета на изобилието и на любовта и на щастието и всичко останало. Въпросът е това как ние живеем животите си, как ние използваме възможностите си и това, което правим помежду си един за друг. Така почнахме с идеята да правим дрехи, на които да изобразяваме дизайни, послания и такива неща, които точно да тласкат хората да вървят по този път на промяна. Кога за първи път говорихте по тази тема? Значи, говорихме, беше края на 2013 декември месец. Преди половин година, долу горе. Преди долу горе половин година, да. И утре всъщност е партито за откриването. А помниш ли къде бяхте, като подхванахте разговора? Бяхме точно до... Ще направя скрита реклама на София Сити Център. Точно до нея между... Бяхме на пешеходната пътека на София Сити Център към Хемус, към хотел Хемус. И стана на въпрос, просто аз му казах така, братле, аз имам голяма мечта да правя дрехи, и той и аз имам мечта да правя дрехи. И ми викам, какъв е проблема, тогава почваме да правим дрехи. И след това се завихри тази концепция вече по-сериозна, да не са само дрехи, а да си има всичко това нещо цел и послание, да не е само да трупаме пари или нещо от сорта, парите са много на заден план. На преден план са точно такива благотворителни акции, концерти и като цяло дейности, които са свързани с това да издигаме по някакъв начин съзнанието на нашите приятели, хора, цялото общество като цяло. А според теб, т.е. не според теб, стриктно хип-хоп ориентирана ли марката Голока? Хардкор, реге, всякакви хора, които имат желание, градски хора. Урбан културата. Урбан културата като цяло. А какво, освен шапки, какво друго включва? Ми има свичери, това с което съм примерно. Ще има тениски, ще има дънки за напред. Доста неща сме замислили, но както всяко едно начало, нещата почват по-плавно, докато достигнем едно много по-бързо темпо. Живота здраве. Мислиш, че Настера ще обърне погледите на хората към Голока една идея повече, отколкото ако беше който и да е друг? Целта е да няма граници. И Насимо специално е артист, който е много силен, има много силно излъчване. Много е позитивен, усмихнат човек. Имам предвид стила му, не толкова стила... той, защото доколкото го познавам, той лично като човек няма да иска много да се бута пред камерите, но стила му е много разпознаваем и да, цялата гилдия на райтери от малки до големи. За мен Настера е най-талантливия райтер в България, казвам го смело, така че мисля, че аурата му би трябвало да обърне много погледи към това, което сте хванали да правите. И затова те питам, личното ти усещане такова ли? Да, абсолютно. И аз съм на това мнение. Просто супер много. Той има познати от всякакви области хора и това е най-доброто. В смисъл, нито смятам, че аз съм много известен, нито колежката ни, която е Ива Янкова, ние заедно сме, в смисъл, ние сме трима човека, целият екип. И просто всеки един от нас допринася по нещо. Аз чрез хип-хопа, той чрез рисуването, Ива е фотомодел, тя също има доста фенове. И просто гледаме да няма граници, да не ограничаваме самото движение. Просто гледаме колкото се може повече хора да осъзнаят каква е целта и мисията на това движение. Аз как да допренеса? Ти го правиш вече, като срещу мен с камерата и с въпросите.
в ефира на Радио на ръба. Именно. Добре, въпросът кой съпортва е излишен, вече стана дума. Ще бъде ли по джоба народните фенове всеки един от аксесуарите? По възможност гледаме да се впишем в тези мерки, защото знаем, че в България имаме точно този финансов проблем повечето от нас. И е трудно, нали, да си позволяваме много, да харчим много пари за такива неща. Така че гледаме да е по средата, средно положение. И да не забравяме, че със всеки един продукт ще се помага за благотворителна кауза, което ще стане ясно. Тоест със всяка една колекция, със всеки един продукт, всеки един човек, който се закупи, нали, част от тази колекция, ще подпомага, спонсорира даден благотворителен проект. Ще оставим за това да говори Настера, като дойде на гости. Да. Добре, вие изповядвате малко по-различен начин на живота от останалите рапъри. Имам предвид пропаганда за защита на природата, чистия въздух, вода, храна, защита на животните, наблягане на плодове и зеленчуци и така нататък. Мисля, че тая промяна настъпва в живота на хората поради различни причини в един момент и не е така от самото начало, поне в много голям процент. Разкажи ми за твоя случай. И моя случай, аз като цяло започнах да пиша и да правя... Нали не бъркам с целия този анонс? Не бъркаш, точно на място е въпроса и е много хубав. Значи, това, че сме рапъри, не значи, че няма интелигентност в нас и че нямаме наблюдение на това, което се случва около нас. Реално рапъра описва околната среда, в смисъл това, което е около него, средата му на живот. И в смисъл, почваш ли да разплиташ този пъзел, се стига до основните проблеми, които причиняват, нали, това, че някои хора нямат финансова възможност да си позволяват съвсем нормални нужди, които има един човек, едно живо същество. И т.е. търсенето на тези въпроси, разплитането на този пъзел ни води точно към тази промяна. Ти няма как да научиш на някой с показалката и да му кажеш това е това, това е това, без да му дадеш примера. Като дадеш пример и покажеш позитивната промяна, която тези промени, които правиш, носят в живота ти, тогава е много по-склонен един човек, като те слуша, да го разбере, да го види нагледно това нещо и да повярва, че то може да стане. Защото реално всички решения са пред нас, въпросът е, че хората се заблуждаваме, че колкото и да източваме земята, колкото и да я ограбваме, тя ще ражда постоянно и ще ни е едва ли не вечна. Все пак трябва да мислим за бъдещите поколения, за това, което се случва в момента. Принудени сме да живеем в град, в който почти не се диша от изпарение, какви ли не неща, ядем ГМО храни, какви ли не неща, нямаме време да обърнем внимание на децата си и така нататък, и така нататък. Тая тема е супер дълга. Та, идеята е точно да даваме пример за тези неща и това пробуждане, което се случва с нас, да се случи с останалите, които слушат нашата музика. И не само музиката, а и самото движение, което започнахме с нас и му и Ива Голока. А всъщност ти от кога пропагандираш тия неща и преди това как е бил живота ти? Като цяло смело мога да кажа, че още в началото от първия си албум Проблясъци идеята ми е точно такава. Всъщност затова се прибрах и в България, бях в чужбина, там живях 5 години. И просто ми липсваше родината и осъзнавах, че липсата на възможности в България ме е завела там, в чуждата държава, да се справям с съвсем други неща, които са ми чужди и може би не ми е там мястото. Къде беше? В Виена. Откарах 5 години. Отидох уж за малко, но станаха 5 години. И просто почнах да се замислям, защо трябва да ходя по чужбина, при положение, в смисъл знам си историята, защо... При положение, че толкова неща са се случили в миналото ни, за да има тази България, в момента аз трябва да ходя някъде другаде, да се съобразявам с нечи други възгледи и начин на живот, а не мога да съм си в родината, където ми е мястото, примерно с приятели, познати и всичко останало, което ми е родно, близко до сърцето. Mm-hmm. И затова се прибрах и така почнах да пиша текстове. Всъщност това ме инспирира най-вече, да търся промяната, да търся причината за това нещо. Окей, кажи, защо е важно всичко това за теб и за хората? Защо е важно да се консумират чисти продукти и някакси да се запази чистотата на водата, на въздуха? Дай направление как да се промени този навик на хората да консумират най-вече рекламираните неща, колкото и да са вредни. Те се натрупват оттам, идват едни разходи за лекарства, за болници. Сега ти ще кажеш едни неща, които ще се сторят идеалистични на много хора най-вероятно, а индустрията с новото пари ще възрупта и яко, защото пък тя иска да прави още повече пари. Да, индустрията има нужда от консуматори,
от това да имаме всеки ден нещо тя много... Тя си ги купува с тия реклами, реално. Тя си ги купува с рекламите, да. Но всъщност ние сме тези, които застават пред телевизора и гледат тези реклами. И ги ядеме тия реклами. И ги ядем тези неща, тези пластмаси и синтетики. И всъщност в един момент, ако човек цени себе си и здравето си, съвсем нормално е да почне да подбира храната си и да не се превръща тялото му в едно кошче за отпадъци и синтетични боклуци, а просто да търси това, което е най-чисто и най-добро за него и за децата му и за близките му. В България всъщност имаме възможност да се развива супер добре, как да кажа, имаме почва за супер земеделие. Просто България е толкова плодородна държава, че е срамота да си купуваме някакви неща, химии от някъде другаде, само защото са по-евтини, са в супермаркета. Да, просто е супер жалко и по този начин просто се обезмисля труда на супер много хора, които нямат примерно възможност да са в градовете и да си ги купуват тези храни. И те трябва да ги произвеждат, съответно да ги продават, с което си изкарват прехраната. Но като дойде големия концерн, примерно, и правят една камара вериги с огромни хипермаркети, в които можеш да си купиш на безценица всяки видове плодове и зеленчуци, това за българския производител е просто убийство. В смисъл, неговата продукция се обезмисля тотално и неговия труд също. Което е жалко, защото реално витамините и качеството са точно там, в този древен производител, който е отдал живота си, времето си, на това да ги отглежда тези плодове и зеленчуци с любов. А ние едем плодове и зеленчуци в супермаркета, които са създадени с синтетични средства, за да могат да изкарват пари на този, който ги продава. Тоест, не виждам какво мога да ни донесат освен нещастие и болести тези неща. Всъщност е важно, защото ако ние ядем генно модифицирани храни, ние също се генно модифицираме, т.е. нашите поколения също стават такива. От тук насетне идват и някакви аномалии в плодовете, в децата и така нататък. Това нещо не е нормално. В смисъл, самото човечество супер много, според мен, деградира по този начин, вместо да еволюира. Добре, стана мрачно за финал, затова... Съжаление. Аз ти благодаря за това включване. Ако нещо не съм те питал, искаш да кажеш, да благодариш на някой, да поздравиш и да не забравяме, че е Велик ден, да отправяме някакво послание към хората. И ти благодаря още веднъж за това включване, няма да те прекъсвам. Христос воскреси на всички, да сте живи и здрави, най-важното. Но не само физически, но и ментално. Развивайте го този орган, защото е важен за съществуването. Не искам да поздравя всички близки, познати, най-вече фамилията ми. Искам да кажа на всички слушатели на радио на ръба да бъдат по-позитивни, усмихнати и да правят това с другите, което искат да правят те с тях. Тоест да помагат и да са добри, усмихнати и весели. И обичайте се, хора. Това е от мен, Герата. Респект. Чао. Чао.